Скъпи дами, да видим какво ни очаква за 8 март, Международния празник на жената. Честит празник от мене на всички прекрасни жени. Бъдете винаги прекрасни. Уважавайте се, обичайте се взаимно, сами себе си, ние сами да си се цениме на първо място. Една друга също. Много е важно подкрепата от жена за жена също така. Значи не обръщате много внимание на бъркотиите, защото любовта е една красива бъркотия, казват картите. Нещо по съдба, което ви е дадено. Любовта идва скоро при вас. Това е за жени, които по принцип очакват голямата любов. По съдба ви е човек, който идва към вас. Имайте предвид, че понеже сте осъзнали много от вас, че не може да се доверите изцяло, не всеки дава истинска любов, нали, съответно. Поели сте по правилния път, което, нали, ще ви отведе и на мястото, където трябва да бъдете и да намерите новата любов. Тази карта как се завъртяла. Да, мечтите ви ще се осъществят, защото ви е било разбито сърцето. Ще разберете някаква тайна за това, свързано с разбитото ви сърце и някакъв емоционален багаж, който все още държите, обаче ще разберете нещо свързано с това разбито сърце. Релакс. Обаче ви казват, спокойте се, романс ви чака, така или иначе. Просто ще разберете за някой, който преди ви е разбил сърцето, някаква ситуация. И въпреки, че ще имате романс, въпреки всичко, въпреки, че нова любов ви чака, не позволявайте, казват картите, да притежателни партньори да, нали, дори да са такива, да си слагате границите на време. Да видим още какво за 8 март. Изненади ще има ли някакви, накъде излезат някакви интересни неща, да видим. Справедливост ще има за повечето от вас. На жени, които им пушат главите, ще има справедливост. Интуиция силна ще проявите. Свързано с семейни жени, да, с семейството на някой.